И здравейте ви, боксерам, аз съм Рал Домави. И този епизод мисля да правя нещо по-интересно. Вижте това. Това е нещо като басейнче, като сауна, както си искате го наречете. И което може да си го покривате. Ето. Да. Сега ще ви покажа как се прави. Но няма да е в пустинята, защото в пустинята става много по-трудно. Така. Ето тук някъде в джурка още. Ето тук. Да, тук ми харесва. Тук само ще закрием дупките. Така. И сега. А защо я закрих? Значи тук слагате пистани наредени топа. Наредени нагоре 4 на 4. Така. Не е особено сложно. Така. Сега правите дупка около него, 2 дълбока. Опа. Така. Добре, ако е скучно как чупля, превъртете напред. Не е проблем. Добре, готово. Така. Сега. Правите една дупка под пистаните. Ето така. Така. И под пистаните слагате ето така точно. Ето така. Слагате тук навсякъде. Тук слагате само по това. Тук пак навсякъде. Ето. Сега. Тук слагате репитъри. Така. Тук се прави една дупка така. Слагат си 2 репитъра. Слагате едно купче отгоре, едно купче отдолу, слагате 2 торча и покривате отгоре. Тук слагате репитър. Ето готово. Сега тук по същия начин от другата страна правите дупка, репитъри, тук пак репитъри, торчове. Ето така. Задължително да има блок на торчовете, за да се активират писаните. Така. Сега. Тук един репитър. Тук. Опа, не тук. Така. Един тук. Сега, тук правите още насам още малко, защото ще ви трябва още малко място за... сега правите една... не е тук. Тук е една дупка. Така. И тук слагате един репитър. И тук само редстоун. Тук го свързвате с всички репитъри. Така. Тук. И тук отново правите същото. Така. Така. Тук мисля, че няма нужда от репитър. Така, насам. Стигнахме до тук. Сега. Това се състои да се свържи. Така. И от тук сега
ще излезем. Само да закрием тая вода. Окей, тук сега излизаме. Ето така. Моля да дупки нагоре. Както ви дойде. Така. Може би е така настрани. И тук слагате една... Опа. Една ръчка. Ето така. Те се скриват всичките. Допуснете се появяват. Ето, това е общо дето. И сега. Да ги изключа. Трябва да го покриете. За да не се вижда рестон система. Опа. За да не се вижда рестон системата отдолу. Правите така. И покривате цялото. Даже с едно купче по-нагоре трябваше. Ето така. До писта не трябва да стига. Така. Окей, сега е на другата част. Да, тук ще се направи стълбички, но после. После ще го закрия цялото. Сега... Окей, сега е на другата част. Сега трябва ето тук с по две, е така. Но тук трябва да оставите едно купче разстояние. Е така. Ето е така. Да. Така. Значи тук слагате, няма значение какво купче, може да е вълна, може да е дърво, няма значение. Но за мен червената вълна е кефи и така. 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 Сега. Окей, тук може да направим с едно по-високо, така, за да може да сложим и стълбички. Тук стълби. Тук. Окей, системата ще направим малко по-назад. Ето тук. Да. Сега трябва да ги включите тези и трябва да сложите вода. Е така вода навсякъде. И може да покриете с ето това. Не помня как се наричаше. Така. Ето така покривате, за да не се вижда. И сте готови. Ето сега ще видим оста. Да, и тук дигате ръчката. Сега ще ви покажа. Само да... Ще така разширявам с още едно. И от тук сега махте тази ръчка и с рестон системата тръгвате нагоре. Така. И стигате до тук някъде, може би. И тук слагате си ръчка до вас. Така. Тук може да го направите за по-красивото така. И така, само преглазете. И може и тук да ръчката. Тук ще е по-удобно. Така. Сега цъкате ръчката, водата се появява и става равномерно. И си имате сауна. Или басейн, няма значение. Цъкате ръчката и я затваря.
Да. Тук може да сложим стълбички. Ами ето ги. Така. По 4 може. Ето така. За да е по-лесно качване. Да не се джъмпа. Ето. Ето това е епизода, ето. И това е всичко. Дано ви е харесало. Коментирайте, оценявайте. Коментирайте, оценявайте и довиждане.